За мен е чест и удоволствие в качеството си на кмет на община Белоградчик да отправя покана към всички желаящи да се включат в първия международен балкански шахматен фестивал за любители. Да посрещнем всички гости и участници в този шахматен фестивал, както и използвам случая, за да пожелая на всички тях приятно пребиваване и приятни мигове в Белоградчик сред причудливите белоградчишки скали. Първият балкански шахматен фестивал за любители е открит за всички желаящи с международен рейтинг под 2250. Фестивалът ще се проведе в Белоградчик, малък, красив град, заобиколен от величествените скални образования, които претендират да бъдат новото седмо чудо на света. Общият награден фонд на фестивала е 15 000 лева. Първа награда 3000, втора 2, трета награда 1000 лева. За състезатели до 2000 ело имаме 5 награди, като първата е 2000 лева. За първи път в България даваме 3 награди за най-добре представил се българин. Фестивалът ще се проведе в 4-звездния спа хотел Скалите. Ползващите 7-дневния пакет в Скалите или в Мадона не плащат такса. Цените на пакета започват от 105 евро за Мадона и 175 евро за Скалите. Гостите на хотел Скалите ще ползват безплатно басейн, джакузи, фитнес и интернет и допълнително ще могат да се насладят на предлаганите спа процедури. Вечер от 9 часа ще се провежда открития час на майстора, в който известни майстори ще коментират партии от кръга. Ако желаете, можете да наемете личен треньор, който да ви готви през целия турнир. А за онези от вас, които са почитатели на Блица, ще организираме 2 турнира, единият от които по двойки, с много хубави награди. По време на турнира ще може да наемете велосипед, да карате бъги между скалите или да наблюдавате звездите в астрономическата обсерватория. Ще имате възможност да се включите в екскурзии до крепости и пещери и разбира се да посетите белоградчишките скали. Включете се в първия балкански шахматен фестивал за любители. Посетете www.belchess.com.